Добър вечер, уважаеми съкварталци! Здравейте на всички, добре дошли! Радваме се да ви видим толкова много и в днешния ден, като една традиция, всяка година да палим светлините на нашата голяма отмътърска лъка. Здравейте! Господин Лозанов, да ви поправя, аз не съм най-важният гост. Децата, те са най-важните гости тук. Парка как ще се казва? Благодаря. Добре, ще чуем песента "Коледна песен". Вокална група Камертон, да чуем вашите бурни аплодисменти! Едно, две, три. Ръцете горе и бурни аплодисменти за Рая Петрова от 4-ти Б клас. Браво, бурни аплодисменти за Рая Петрова от 4-ти Б клас. Виждате какви таланти има нашето Коматевско училище за Хари Стоянов. Идваме към следващото изпълнение. Много моля вашите бурни аплодисменти за Ивайла Карабойчева. Подарвото Христа мунка, добре ле, дали му, добре ле, моето аде. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ето я, Коматевската лъка! Отново запалена! Отново блестят звездите и всички хубави фигурки, с които е украсена. За да ни пълним общи снимки горе! Всички ръце горе! Там е! Отдаваме там нещо. Добре, отново викаме дядо Колебела. 1, 2, 3! Добре! Момент! Дядо Коледа с Снежанка и детето пристига. Направете място на стола. Thank you.
Thank you.